Ами ако ви кажа, че някой е предупредил за всичко 3 години по-рано и никой не е реагирал. Да, точно така. Бивш ученик на Ивайло Калушев, Валерий, излиза с твърдение, което разтърсва целия случай Петрохан. Аз се свързах първоначално с ГДБОП а, около 2022 година. А, Трябва да не съм 100% сигурен за точната година, трябва да възстановя това, защото имах опасения, че това, което се е случило с мене, може да се случва най-вероятно и от години с Николай Ники Златков, който по-настоящем вече е починал. И тогава дадох показания пред хора, които се представиха, че са агенти на киберпрестъпност от ГДБОП. Надеждата ми беше, че това нещо може да се разследва, да се установи дали също нещо се случва или не, защото аз, макар и да съм имал подозрения, никога не съм го наблюдавал пряко, не съм виждал сексуални актове от страна на Калушев към Ники. Но за мен беше много логично това нещо да се случва и да се продължава този модел. И още повече, че знам и от преди това, че той е живял с Деян от непълнолетна възраст. За мен беше просто логично, че това може да се случи и ми се щеше да се направи разследване и да се предотврати, ако това нещо се случва. Той твърди, че се е страхувал за живота си, че е настоявал информацията да остане поверителна. А сега, след трагедията край Петрохан, тези думи звучат по-страшно от всякога. От другата страна, майка му отрича всичко, нарича твърденията му лъжи. И тук идва въпросът, който всички си задават. Ако наистина е имало сигнали, защо не е имало реакция? Колко подобни истории остават нечути, докато стане твърде късно? Това вече не е просто новина. Това е въпрос за отговорност. Ако смяташ, че истината трябва да стигне до повече хора, сподели това видео. Нека повече хора чуят тази история.